Добрев. С него ще си говорим за едни интересни автомобили, за някои специални неща, които излизат от България. Почнах, мисля, 2017 беше първият проект с една Т2. Тогава правихме футракове основно. Obvious Choice беше Porsche Circle роди София-Монако, от София-Монако от София и Монако, което е Мюнхен на италиански. Защо в България? Защо реставрацията се случва тук? Никога не съм мислил, че ще се върна. Защото това е имиджа на България и ние трябва да се погрижим да си заслужим друг имидж. Как се създава такава компания? Постоянство, най-важното е да намериш правилните хора за и в екипа и с които да работиш, да го имаме и затова си блъскаме главите, проба, грешка. А кое всъщност беше най-голямото предизвикателство? Ако едно нещо е ключово, са хората със сигурност. Първо има огромни предразсъдъци, които трябва да преодолееш, за да правиш продуктите и някой трябва да ти е повярвал да ти ги поръча. Вашите автомобили ги определяш като рестонот или като реставрация? Ползваме малко по-модерни компоненти, които по-малко ядо да създават. Всеки клиент има достъп до албум, който всеки ден качва на сник. Бих казал, че между 1500 и 3500 часа. Случва ли се често да има недоволни хора, когато сте прави? Някога това е било и примерно първата стара кола или истинска стара кола. Не казвам, че е лесно да стане, то е мега трудно. Трябва супер много търпение, супер много работа. Коя е твоята тайна, за да стигнеш до тук и да имаш силите и мотивацията да продължиш? Къпи опорите. Направиш 2-3 стъпки назад или погледнеш къде си ги оправи няколко години, къде си сега. И тогава виждаш, че се развиваш правилното посока. Сега сме се отбът по въздушни 911. И хората, които си представят, че могат да направят нещо по-разби ефтино, в този бранш не съществуват. Няма да е по. И няма и да е ти прави, вероятно, така или иначе. Баща ми търгуваше с колите с тебе и казваше най-хубавата кола е продадената. Поред мен Такара може би е една от най-финствените 911 за бойските пъти. Те виждате ли те първо за бъдещето автомобили, които наистина носят някакъв национален заряд и душа в себе си? Бъдещето на автомобилизма, поред мен е в ежедневието ще скачваш се на някакъв шея, така, който си го виднал през запа, който изпитва супер голямо удоволствие да седи в задръстта активно. Емоционалният автомобилизъм го правиш в свободното си време, телефоните на колела ще бъдат силна част от лендскейпа, но няма да изчезне Ферари заради тях. Кой е най-яркият ти автомобилен спомен? Яки ни преследват и ми спират с една Zira Cosworth. Правя мисли, че ще дойде момента, в който ще произведеш една кола. Колкото и пари взема от хората, освен накрая като ми презентираш, аз смех 3000 часа по някаква адекватна ставка и всички чакай бъл. Какво е мнението ти за екстремните ресторани? Съсипал 9 честото. После всички тези 9 чести слоти не трябва някой да ги върне пак по оригинално състояние и не сме купен. Мислиш ли, че интересно от пазара, дори само за 911 поговорим, се пренасища по един или друг начин? Но за сигурност има още 5 години, които ще е готино и ще пада. Озавението на колата има значение кой точно е реставрирал. Porsche е повече хайп или повече качество за правилно? В десетки години костенурките финансират развитието на Porsche, то няма друга кола девето поколение. В смисъл, driving experience, total shit. По-голямата част от карусерията сме възстановили, вече не помня точно. И пак е нещо, което преди 50 години, сигурно във всеки квартал има трима, които може да го направят. Подцинковано е, ние много детайли също сме подцинковали. Тук, примерно, рамката на тока пак отдолу е стомана, тя заводски не е подцинкована. 71 година 911 е първата от една серия, която правим от 5 тарги с 5 определени цвята, които сме решили, че са специални. И тази класа заедно с клиента я концепирахме така, да си изглежда по този начин. Малко по-спортна, малко по-модерна, без да сме модернизирали нещо по нея, просто като цветове. Нещо, което също се стараем да вкарваме някакви такива по-необичайни акценти. При пожетата почти няма случай нещо да няма. В смисъл, дори ако никой не го продава като нова част, обикновено може да купиш като стара част от някъде. Пратихме блока и всичко се обработва в Германия. И крайна сметка се наложи да ви кука да го правим с помощта на приятели. Хайде да чуем! Надявам се да запали. Чухте ли? Вижте само как ни виж. Добре, Нико,
Благодарим ти много за това гостуване. За нас беше удоволствие, за всички мисля. Да видим поредната така вдъхновяваща история на българин, който успява да направи нещо българско, което да е на световно ниво. Защото ние искаме наистина да върнем ето това, хората да могат да усетят миризмата на тази кола, да се докоснат до нея. Мерси още веднъж.